като му агне заблея тяло му. Стадо разбрея. България, това е красива, уникална природа, която не съм срещала никъде другаде в Европа. Невероятни традиции, обичаи, невероятен начин да се забавляваме, да си правим истински купон, където нито един чужденец не може да го направи, но и в същото време е символ на робството, на потисничеството и на това чувство, което те кара да се чувстваш неудовлетворен и да искаш да избягаш в чужбина. Тоест някакъв разрив се получава между много красивото и много грозното, но това е България. Да, това е България. И още много неща. Тя е зеленото и ароматът на слънце, топлият лъч в косите на децата, кратката сянка в зеницата на залеза, меката трева по поляните, острите камъчета по пътя. Тя е коренът, който ни свързва с земята и смелостта на полетите ни. Тя е прегръдката, отворената врата, огнището, полюшването на клоните. Люлеени в шепите си, разказвани приказки. Тя е щедра и ласкава. Тя е наша. Да, понякога е студена и далечна или бедна и немощна, но и тогава е нашата България. Земя като една човешка длан. Земя, която ни е нужна и на която ние сме нужни, а толкова често забравяме. Дали защото я приемаме за даденост или защото вечно бързаме за другаде. Дали защото животът, който водим, ограбва сетивата ни, принуждава ни да препускаме и този вечен впряг ни измаря, изнервя, изпива, докато ни приспи. И ние спим, дори когато сме будни. Години, години, години. Докато не дойде една сутрин, която ще изкукурига петелът, ще изкърца селската порта, ще изблеят овцете и ще се струйне нов, прекрасен ден. Ден, в който най-после ще си дадем време. Време, в което най-после ще дръзнем да опознаем земята си и ще се осмелим да я обичаме не само на думи. Защото именно там, в земята ни, е истината за истинския живот. А именно там, в опознаването, се крие тайната на близостта. Близостта, която ще ни отведе на най-прекрасното място, онова, което е пълно догоре с хубаво. Място за споделяне, обичане и разбиране. Породили потребността ни да бъдем заедно, млади и стари, минало и бъдеще. И е толкова хубаво, и е толкова истинско, като замесване на хляб. И е толкова топло, и е толкова светло, като огнище.
и е толкова цветно и толкова пъстро, като градина. Стъпка след стъпка, дума след дума, бримка след бримка, чертаем своя нов път, който още не знаем къде ще ни отведе, но непременно тръгва от земята ни и задължително минава през сърцето. Не разума, а сърцето ни знае колко нужна ни е връзката с земята, с корена, с началото, с традициите, с житото, с пръста. А всички те са най-истински на село. Там, където ухае на треви и билки, където въздухът трепти от чистота, а реката препуска на водоскоци и гласът извънко отеква над нивите. Само там черковната камбана бие с човешки глас, а по заник слънце ябълките светят. Само там ще видиш как котките лениво се протягат, а козите преживят блаженно. И само там ще усетиш, че гозбите ухаят божествено. Не защото всичко това се случва само и единствено там, а защото когато си там, непременно започваш да виждаш, чуваш или вкусваш със сърцето си. И чувайки, виждайки, вкусвайки, разбираш, че съвършенството съществува. То е в обикновените и простички неща. Погалването, прегръщането, в усмивките, в капиновия сок. България за мен е любов, вдъхновение и утеха. България е мястото и нещото, което ни създава като хора. Тя е мястото, където живеят невероятни хора, където имаме запазени невероятни традиции, бит. Земя като една човешка длан. Сега цъфтиш, набъбва чернозема под ласкавите български ръце, дъхти на здравец твоето лице и нова песен вятърът подема. Пеперуда лятна, пролетна и селото ходеше, ходеше. И селото ходеше, ходеше, на Бога се молеше, молеше. На Бога се молеше, молеше, дай Боже летен дъжд, летен дъжд. Дай Боже летен дъжд, да се роди жито ръж, жито ръж. Баба Пенке! Баба Пенке! Ате! Идвам, момичета! Аз от кога слушам песента в селото? И викам, момите са тръгнали с пеперуда сигурно. Да чуеш песента и да трепне сърцето ти по онзи неподражаем и неповторим начин. Това е възможно само когато принадлежиш, когато усещането за общност е толкова силно, че обема всички пространства. Но за да стигнеш до там, те чака дълъг път. Път, по който ще срещаш уроците си, ще ги разучаваш, ще трупаш знания, опит и мъдрост. И ще е вълнуващо и смислено, понякога трудно. Май, чакай, че оцелите на мото. Значи дава акъли, а? Виж, що се повлекла. И ще ходя на село, докато се науча да се педарва. Често забавно, но винаги хубаво, защото по този път няма да си сам. С какво започва обичта? С една отворена врата, с хляб на масата, с чаша топло мляко, с една дума, с една усмивка. С някого, след когото да тръгнеш, с някого, при когото да поискаш да се върнеш. Дали се случва в ума или се пази в сърцето, дали те връхлита внезапно или бавно те завладява. Различни въпроси, различни разстояния, посоки, отговори, знания, събрани там, където ябълките светят. Земя като една човешка длан, но ти за мен си цяло мироздание, че аз те меря не на разстояние, а с обич, от която съм пиян.